Здравейте! Това е втори епизод на Shadow Fight. Не е ли втори? Да, втори. При мен е Владко, аз съм Марто. И той в момента играе Survival, както се вижда. Ай така, пребивай го. Брутален си, брат. Знам, че трябва да стигнеш пред... Но... Той е агресивен. Готово. Аз съм по-агресивен. Четвърти рунд! Да, аз съм стигал до 11. До колко рунда съм survival? Ами сигурно са 17 или 20 рунда. Ама то винаги всеки рунд е с друг. Пречи ли, нали? Не. Срещу всяка нинджа. Те понякога се повтарят. То се вижда, че сянката е по-добра от нинджата. Прямо състъвник. Води, извинявай, ако те преча. Просто някак друг начин да... Аз ти направя витроша, нали? Ти стигна брутал, брат. Ти си направил брутален. Заден кикфлип. Това беше брутално. Ма той ми го направи. Знам. Пак беше си готино, ама не исках да те при... Ай, това те победи. Да! Да, бе! Аз губих повечето рундове. Еба ти тъпата игра. Сега ще изтрия. Кой би? Ама то survival е колкото можеш. Като те убият, просто губиш. Поне срещу един. Нас като ни е доста игра, ни кара направо да я изтрием. Аз почти винаги го правя, после се свалям наново. Правих моя бук. Сега те струших. Гледай я та! Ама аз имам право да пребивам от хората в бой. Не е честно, няма тя да ме побеждава, нали, Марти? Да. Честно. Само ние трябва да побеждаваме. Да. Дисквалифицирана си, мало! Тя не че не ще ни победи. Двамата сме с едни и същи оръжия. Но аз съм по-силен. Аз съм станал много добър, нали? Леле, не знам какво става, като стигнеш до Линкс. Надявам се да го победиш. Май няма да го победи, защото та буклук. Арама! Буклук! Гледай, ще потроша, ма. Буклук не е един. Ара! Сори, нищо. Вземи оръжията та, нещастница. Вземи го, ма! Вземи го, ма! А сега, кой са е номер едно, а? Ама ти... Гледай я! Той я... Дъркам играта. Добре, хора, довиждане. Това беше втори епизод. И чао. Не го